хора, аз интерагирам тук с моят трето ниво и с Firecraft и The Mastercraft. ПТВ! Техните YouTube чанали ще бъдат долу в описанието. Също така, искам, ако имате Facebook, което 100% ще имате Facebook, много ясно. Мариана, какво Искам да това бе, отидете човек? също пак в описанието ви. Къде ги Ако не намираш? сте харесали Facebook страницата на WoW и да, понеже аз я харесах, долу в описанието ще бъде новия трейлър на Words of Draenor. И така. Така че нека играем. Let's start it, bitch. Бигнал, bitch. Мастер, какво правиш, бе? Виж. Какво е това, бе, Мариана, бе? Това пикай върху Дяна Коледа. Ама гъл! Остави го без брада. Какво е това, бе, човек, бе? Баси простотията. Еленчето на дядо Коледа плаче за него. Ама гъл! Какво бе? Леко ми е смешно. Да, Роберто, моя е. Човек, това баси гадното. Ево пусни пак. Чакайте, що ми И искате? така, хора, пак казвам, на Firecraft и The Mastercraft, че YouTube чаналите ще бъдат долу в описанието. Страницата в Facebook на WoW ще бъде долу в описанието. Също така като ще Words of Draenor трейлър. О май гад! А тия се хилят като сина на някаква тия. Василе, виж скайпа. Не, аз не мога. Ау, курема ми! Василе, виж скайпа. Не, няма да го видя. Погледни, бе. Вие сте извратени. Я го пусни накрая да видиш какво става. Гледай са, Василе! Няма гледаме, Роберто, кафето от Том, бе. Да ще го изтърви! What? Курема ми, не мога. Не мога. Не можеш ли? О, не, умираш. Да, умирам от смях. Боби, мириш в Майнкрафт. Като някакви изроди. Василе, пъти са ние също си изрод като нас. Да, не се хиля на някакъв човек, който размазва неща е така. Да, ма ти май не видя как ги размазва. Да, точно. Паднах във водата. Хора, ако мислите, че те са луди, напишете го долу в коментар. Я върни! Да, Василе, като тебе сме лоши.
Роберто най-много се пресилва. What the fuck? Не може. Как ти сложи крака? Jesus. Това ще го изрита. О. Гледай го. Ужас. С яйца, човек! То Всичко баси с яйца. лудя! Всичко е с яйца. Той И извратен. това е Волджин, който вместо фонаря става... После как ли си скъпа, а? Лесно. Пуска душа и готово. Чакай, Все едно се търка в течни лайна с яйца. стига, бе! Ай, пика! Дявол, извратеняците нещастни. Метнали сме се на тебе. Ти го прави. Роберто се размазва и Боби се размазва. разбираш. Ма ти ако гледаш, ще пъкнеш от сняг. Айде да видим. Как върни, Мариане? Гледай Чакай. са от началото на клипа.